Здравейте, намирам се във Варна Сити Парк Юг. Днес е страхотен слънчев ден, идеален за огледи. Ще ви представя най-новата ни ексклузивна оферта – двустаен апартамент обзаведен. Заповядайте с мен да го разгледате. Вече се намираме вътре в самия апартамент. Той е 78 квадрата. Ще имате възможност да го разгледате. Ще ви оставя повече информация след видеото.